Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Вики и сме в следващото видео на маратона Любов към себе си. Това е едно от последните видеа, които е от безплатната част на маратона, след което ще има продължение, платена част. Тя ще бъде на цена 19,90 с бонус към нея, моята книга, която всъщност е на стойност 29,90. Но понеже са празници и реших да я подаря на всеки, който реши да си закупи платената част на маратона Любов към себе си. Така че наслаждавайте се на маратона. Ако желаете, се включете в следващата част. Ще ми бъде много приятно да бъдем заедно. Така, днешната тема каква е? Как аз подреждам моите приоритети? Какво за мене означава да правя или да не правя нещо за себе си? Тоест, какво ще рече това? В случая имаме себе си, имаме партньора, имаме децата, имаме родителите, имаме приятелите, имаме работата, хобито. Как вие бихте подредили тези неща по важност? Как вие бихте ги приоритизирали във вашия живот? Дали поставяте на първо място вашия партньор, грижата за него, грижата за дома? Дали поставяте на първо място вашата работа или вашето дете или вашите родители? Има ли такива от вас, които всъщност ще поставят на първо място себе си, самите себе си? Сигурна съм, че повечето от вас все още им е трудно да поставят себе си на първо място и да правят неща първо за себе си и след това за останалите. И както казахме вече в предното видео, едно от предните видеа за разликата в егоизма, да поставям себе си на първо място не значи да ощетявам другите. Примерно, не значи моите деца да са не изкъпани, не нахранени, за сметка на това аз да отида на маникюр или на фризьор или на масаж. Не. Но говорим за неща, които по този начин, по такъв начин да приоритизираме нещата в ежедневието си, че да дадем достатъчно ресурс на себе си, за да се чувстваме ние пълноценни вътрешно, заредени с енергия, с мотивация, с желание да правим неща. И когато дадем на себе си ресурс, оттам нататък даването на ресурс към другите ще бъде много по-добро и всъщност и много по-качествено. И всъщност, когато дадем на другите нещо от нас към тях, когато го дадем от състояние на ресурс, на плюс, че ние сме заредени с ресурс, то те определено ще го оценят. А когато го даваме от състояние на нересурс към себе си, т.е. ние чувстваме се изтощени, изморени, но това нещо трябва да го направим, т.е. даваме го със знак минус, то тогава другите в много голяма част от случаите те няма да го оценят, ще бъдат недоволни или ще имат претенции, изисквания към нас. Но наистина пробвайте го това нещо. Когато давате от състояние плюс на ресурс към себе си, на вътрешен ресурс към другите, т.е. тогава вие ще бъдете оценен. А когато давате от състояние на минус на вътрешните ресурси, вие сте изтощени в нересурс като цяло вътрешен, тогава вие ще получите отсреща, няма да получите много положително отношение, бих казала. Ще получите отношение на че вие сте длъжни да правите неща за другите. А всъщност вие не сте длъжни да правите нищо за никой, както и никой не е длъжен от другите хора да прави неща за вас. Всеки е отговорен сам за себе си да задоволява вътрешните си ресурси. И ако аз като човек искам да дам нещо на някой друг и го правя от състояние на вътрешен ресурс и желание, то това тогава е супер. Аз съм окей и човека е окей. Тоест и аз съм със знак плюс и той е със знак плюс. А когато го давам от знак минус, е нормално от другата страна също да не получа, да не получа знак плюс. В много редки случаи ще получите добро отношение, ще бъдете оценени като цяло. Наистина в много редки случаи, защото всъщност когато давате, вие самите не се оценявате и отвън няма как да ви оценят. А когато вие давате от състояние на оценявайки себе си, тогава хората отвън ще ви оценят. И така, в тази връзка подредете следните неща. Аз, моят партньор, моето дете, моите родители, моите приятели, моята работа, моето хоби. Подредете тези 7 неща. Може да ги съкратите, ако някой за вас нямат значение, някой от тях за вас нямат значение. Може да ги съкратите и напишете на лист как вие ги
поставяте в ежедневието си, как ги приоритизирате, дали слагате себе си на първо място и останалите след вас, или всъщност слагате всички останали преди вас, а вие сте на последно място. Ако правите това, това наистина изобщо не е окей за вас, защото страшно много хабите от вътрешния си ресурс и по този начин се чувствате изтощени. Сигурна съм, че е така. Който поставя всички останали пред себе си и себе си на последно място и се чувства добре, искам да ми напише в коментарите във видеята. Убедена съм, че няма такъв човек, просто защото това не е възможно. Както и да е, това упражнение е едното. Другото упражнение, което ще имате да направите, е казва се дневник на самонаблюдението. И какво представлява той всъщност? По повод първото упражнение, което ви дадох сега, наблюдавайте в ежедневието си как вие реагирате във всеки един ден нещата, които правите. Правите ли прекалено много неща за другите и почти нищо за вас? Или правите ли достатъчно неща за вас и давате ли на другите от състояние на ресурс? Наблюдавайте се наблюдавайте се в продължение на 5-6 дена. По принцип може и много повече. И е хубаво много повече дни, но знам, че повечето хора разполагат и с малко време като цяло, заради забързаното ежедневие, но постарайте се колкото може повече дни да направите това нещо. Да наблюдавате това, което току-що изброих, как вие се отнасяте, какви неща правите за другите спрямо вас самите, смисъл, поставяте ли вас на последно място или към средата на самия списък, или в челна позиция сте вие. Наблюдавайте се, опишете тези неща и си дайте сметка във всеки един момент, когато правите нещо за друг, а не за себе си, как се чувствате вие, дали се чувствате добре или не се чувствате добре. Също така е важно да определите за кого го правите. Дали го правите за, примерно, партньора, за детето, за семейството, за родителите, или го правите за себе си. Важно е да сте наясно с всеки един аспект от нещата като цяло, които правите. Също така, това нещо, което правите, зарежда ли ви вас вътрешно или не ви зарежда? Отнема ли ви от енергията всъщност? И последният въпрос, който съм си записала, на който да си отговорите всъщност в този дневник на самонаблюдението, е как ще се възнаградя аз в края на деня, че съм била в полза на всички останали около мен, дори и на самата себе си. Защото съм сигурна, че всеки, не знам дали прави неща за себе си през деня, надявам се, че прави, поне едно-две, но съм сигурна, че всеки един човек прави неща за другите хора и е редно на края на деня, за да има баланс. Тук действа закона на баланса. Когато дам, трябва и да получа, или когато получа, трябва да дам. Когато вие сте дали на другите хора, е редно да получите. Но когато няма кой да ви даде отвън, за да възстанови баланса, то е хубаво, редно е вие самите да си дадете нещо, което вие искате, да задоволите някаква ваша потребност, за да възстановите обратно ресурсите и всъщност да възстановите закона, да спазвате закона за баланса. Така, това беше предпоследното видео, както казах, от безплатната част на нашия маратон Любов към себе си. Очаквам ви в следващото видео, където ще си говорим за видовете любов към себе си. Прекрасна практика!